Отпадането на медицинските извинителни бележки за учениците, това обмисля Здравното министерство. Здравният министър професор Христо Хинков обяви, че има принципно съгласие от страна на Българският лекарски съюз. Малко по-късно обаче дойде и обратното становище на лекарската организация за това, че темата не е обсъждана. Какви точно са техните забележки, ще ни каже сега професор доктор Милена Станева, член на управителния съвет на Българския лекарски съюз. Здравейте. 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 Професор Станева, с какво не сте съгласни в това, което се обяви от Здравното министерство? Те казаха, че имат принцип на вашето съгласие, пък се оказва, че това не е така. Наистина нямат нашето съгласие. Не са водени такива преговори, не са водени такива разговори, да го кажем, тъй като това е много сериозен проблем, който касае както лекарите, така родителите и, разбира се, учителите или по принцип образованието. Така че би следвало, когато се обсъжда нещо, такъв важен социално значим проблем, наистина да се вземе под внимание и какво мислят лекарите по този въпрос в лицето на съсловната организация. Сега Здравното министерство каза, няма да има вече такива извинителни бележки от лекарите, ще използваме амбулаторния лист. Това е идеята. Вие обаче пък имате и там забележки, защото има доста информация в този амбулаторен лист и тя нужна ли изобщо на училището тази информация? По принцип идеята да се отпаднат бележките, добре, само че въпросът е как точно ще стане това нещо, защото наистина лекарят написва амбулаторен лист, това е в задълженията, това е когато един пациент отиде, било дете, било възрастен, трябва да бъде прегледан от лекаря, да му се предпишат изследвания, да му се предпишат терапия. Това е съдържанието на един амбулаторен лист. Там има доста информация, която дали трябва да бъде давана на училищните власти, какво ще използват, и тя част от нея може да бъде много деликатна и не би трябвало да се дава публично за нея. Така че отпадането на медицинските бележки, извиняването с амбулаторен лист поставя доста въпроси, които касаят нормативната уредба. Как точно ще стане, каква ще е информацията, кой ще ползва тази информация, как са защитени личните данни на детето. Така че имам доста неща, които се свеждат. Трябва да бъдат преди това обсъдени. Много спорен е въпросът за това дали може с един амбулаторен лист да се извиняват отсъствията на учениците. Погледнато формално може да се извини за това, защото в амбулаторният лист има диагноза. Накрая може да се, давайки терапията, може да се напише детето да остане 5 дни в къщи. В дома на лечение, погледнато формално. Само че проблемът е в това, че там има много друга информация, която трябва ли да става публично достояние. И към кого ще се изпраща, реално кой ще преглежда тази информация, когато достига до училището, за да се извиняват отсъствията? Да, това питаме контролът, и ние. Контролът, да. Точно така, какъв ще е контролът? Това е един от въпросите, които задаваме и ние. Сега другият момент е дали тези промени не са продиктувани от поредицата репортажи по темата за това, че всеки личен лекар определя сам своята цена за това колко да струва една извинителна бележка за ученик. Било то от 4, 5, 10, 15 лева. Сега това заради тези пари ли се прави или общо взето, за да не се натоварват и лекарите, за да влизат и да пишат допълнително извинителна бележка на детето? Мисля, че проблемът е комплексен. Затова, защото погледнато реално, извинителните медицински бележки, това е административна дейност, което е различно. Нека да направим разграничението между медико-диагностична дейност, която са непосредствените задължения на лекари и която се финансира от здравната каса, и административната дейност. Вече извинителната бележка, това е административна дейност, която е свързана с допълнително време на лекаря. Така че той вместо да прегледа другият пациент или да направи профилактика, нали, част от това време, което е за непосредствени медико-диагностични дейности, се използва в това да се направи, да се напише бележката. Погледнато формално е да е само тук няколко пъти ще цъкнете на компютъра, защото програмата е има. Да, така е, но личните, особено сега както е грипна епидемия, като има 15 деца, само да цъкнете и 2 минутки цъкване, стават поне 2 прегледа. Не го ли прави това ми сестрата, ако има лична лекар сестра? Вижте сега, то компютърът е един и същ, така че няма как на един компютър едновременно да работят двама.
Сега най-големият проблем с тези медицински бележки имаше и по отношение на едни такива оплаквания, че личните лекари взимат едни, варират там сумите за издаването на медицинските бележки от 2 до 5 лева и стигат някои до 50 лева. Защо се получава това? Това се получава, защото, както казах, това е административна дейност. Общо практикуващите лекари са еднолични търговци. Като фирма те могат да си определят каквито искат цени за всеки по-отделно се определя. Отделно, но сега бих искала да обърна внимание, както по доста репортажи вчера бяха показани по медиите, че масовата цена е между 2 до 5 лева. Тоест, рядко има такива, които се издават за 50 лева. Това е само един случай, то от един медицински център издадено. Масовата цена е между 2 до 5 лева, което доколкото така повечето родители не са против тази цена. Говорейки за извиняването на отсъствията на децата, знаете, пък образователното министерство поде една друга инициатива да даде повече правомощия на родителите и да увеличи броя на, така да кажа, родителските бележки, за да може родителя сам да прецени дали детето е с лека настинка и по преценка на лекаря може да остане вкъщи и той да му извини родителя отсъствието. Как гледате ви на тази идея? Малко повече правомощия да имат родителите. По принцип, Лекарският съюз е по-склонен на тази версия или на този вариант да имат по-големи права родителите. Затова, защото публична тайна е, че много родители се обаждат на личният лекар и му казват, тук да е една бележка, че детето малко киха и малко кашля. Добре, ама това малко киха, малко кашля е болест. Как лекаря да прецени колко е сериозно? Ако изпише бележката, после детето се влуши, какво се случва по-нататък? Така че по принцип Лекарският съюз това, което би подкрепило повече, това е точно това, да имат повече права родителите, да извинят, да им съдат повече дни, с които те да могат да извинят отсъствията. Сега това имаше и едно такова настояване от страна на омбудсмана Диана Ковачева. По отношение на това медицинските бележки да станат безплатни за родителите, за учениците, изобщо такава идея би ли могла да се реализира? Аз мисля, че такава идея не би могла да се реализира по простата причина, че здравната каса заплаща за медико-диагностични услуги и дейност, по принцип медико-диагностична дейност. Както вече споменах в разговор ни, това е административна дейност. Така че на практика издаването на медицински бележки, както издаването на болнични листва, това излиза извън задълженията, това, което е лекарят, това, което здравната каса заплаща. Сега вие знаете ли за някаква покана за среща от страна на Здравното министерство към Българския лекарски съюз да обсъдите тази тема, за да не излиза така, че през медиите в ефира на от националната телевизия министър Хинков обявява в неделя имаме съгласие и ние след два дни да говорим не, Българския лекарски съюз не знае за това, вие от своя страна да пращате едно съобщение да казвате изобщо не сме информирани за такова решение. Поканиха ли ви на среща? Има ли такава среща планирана? Поне мога да окажа, че до този момент не сме поканени. Не знам да се планира поне към този момент такава среща и не са водени разговори на тази тема. Реакция от страна на Министерството имаше ли след като вие излязохте с позиция и казахте, ние не сме дали своето съгласие за една подобна промяна? Реакция от Министерството към вас имаше ли? Не. Очаквате ли да има такава реакция? Това е добър въпрос, но трябва да се зададе към Министерството. Ние сме готови да водим преговори, защото и по принцип да обсъждаме този въпрос, защото това касае децата, родителите, изобщо това е личните лекари, учителите, така че това е една комплексна тема, която касае много страни. И за това сме готови да вземем решение, което ще да участваме в вземането на решение, което ще удовлетвори по възможно най-добрият начин всичките страни в тази дейност. Сега, вчера министърът на образованието каза, че има статистика за 1 милион и 600 хиляди издадени медицински бележки от началото на тази учебна година, ако не се лъжа. Плюс поставят беше въпроса и какво ще се случи, ако детето е настанено в болница, там как ще се пренасочват извиненията на отсъствията, ако се приеме тази идея с амбулаторния лист. И ние задаваме същият въпрос. Защо? Къде е проблема точно? Понеже амбулаторният лист е от вас, обаче той когато отиде в болница? Когато отиде в болница, по принцип,
при изписването детето излиза с епикриза, но в тази епикриза тя някои страници там наистина има изключително голямо количество информация и трябва ли тази информация масово да върви в публичното пространство. И тук пак се връщаме в началото на разговора за контрола. Кой ще контролира информацията, която постъпва в училищата? Колко тя е необходима в точно такъв голям обем или на училището е необходимо, детето е болно и ще стои в, ще се лекува в дома 4 дни, 5 дни, 6 дни. Какво обаче става и с отсъствите на децата, които са пък преглеждани в специализирана извънболнична помощ? Там какъв е регламент? Ами, по принцип, там като се преглежда, също излиза с амбулаторен лист на този етап и също може да бъде издадена медицинска бележка, защото аз работя специализирана помощ. И на практика на мен ми се случва, след като преглеждам деца, макар да не съм педиатър, но такава ми е специалността, че преглеждам деца. Има много родители, които довеждайки с децата, накрая направили казвате, може да ми издадете бележка. Няма никакъв проблем, издавам бележка, която важи в училищната власт, но това е по сегашният регламент. В момента, в който настъпи момента с промяната и премахването, тук пак е, по въпросът е с това огромният обем информация, която постъпва в училището и която е много деликатна и която е чувствителна. Кой ще контролира да не се злоупотребява с нея? Аз друго си мисля, защо преди години, когато имахме онези медицински бележки, знаете, малките, зелените, където се пишеше най-основното, дали е остра вирусна инфекция или нещо друго, името на детето и колко дни, един печат, нямаше толкова проблем с медицинските бележки, а сега като ги направихме електронни, дойде тази истерия и драма. Преди идваше родителя, казва, напишете ми бележка. Даже по мое време се говореше за такива фалшиви бележки и така нататък, но как се го обяснявате, когато дигитализирахме, както и с другите хартийните рецепти, които станаха електронни, там дойде голямата драма? Бих искал, нека да разделим електронните рецепти от извинителните медицински бележки, защото това са различни неща на дигитализацията. Аз чето към дигитализацията го насочи. А това са различни неща и процесът е различен. Защото фактът, че от началото на учебната година са издадени толкова много извинителни бележки по електронен път, значи проблемът не е толкова голям в чисто техническото издаване, тъй като последните години изключително много влезе на дигитализацията. Има един здравна информационна система, където абсолютно всичко за всеки човек, ако е бил на преглед или е правил някакви изследвания, влиза на негово име в системата. Досието. Досието, да, така нареченото медицинско досие. Това важи както за възрастните, така и за децата. И всеки човек може да си вземе достъп и да провери какво се случва и какво е описано в годините за него или поне последните години със сигурност. Аналогично родителите могат да вземат достъп за децата и да контролират какво е правено на децата и каква информация има. Означава ли това, че тази евентуална промяна няма да доведе до кой знае какво облекчение, както за личните лекари, така и за цялостната здравна система в случая, един амбулаторен лист да решава тези отсъствия и да ги извинява? Проблемът с амбулаторният лист, пак го повтаряме, че нещата там има изключително много информация, която трябва да бъде детето. Ако пък тази информация бъде ясно така заявено, кой ще получава тази информация и да е само едно, да кажем, медицинското лице в училище, което ще получава тази информация за извиняването на отсъствията, това няма ли да е правилният ход? Значи, това, което е свързано с много нормативни документи, които трябва да бъдат променени. Добре е да не е много, но някои нормативни документи, които трябва да бъдат променени както в от Здравното министерство, така и от Министерството на образованието, така че не е толкова просто който го види. Защото винаги, когато го види, защото сега в момента бележките се изтеглят от учителя. И на бележката се пише само, че детето е болно, съседи каква си диагноза. Според вас как би могла да се използва тази информация неправомерно? Както казвате, вие има много чувствителна информация вътре, не би трябвало да достига тя до преподавателите, да кажем, в училище. Ами,
Аз предлагам, този въпрос е прекалено общ и има прекалено много варианти, в които може да се използва, така че мисля, че на този етап фактът, че и министърът на образованието повдига въпроса за необходимостта от нормативни промени, необходимост от съдържанието в амбулаторните листове на деликатна информация, която не е за публично употреба. Да, разбирам, просто исках да разбера вашите резерви по отношение на тази деликатна информация, която се съдържа в амбулаторния лист. Ами, значи, това, което вече го споменах, в един амбулаторен лист има пълно описание, от какво се оплаква, какъв е повода да дойде на преглед, дали има алергия детето, съответно, какви други болести има, които, как е настъпило съответното заболяване. Прекалено лична информация. Прекалено лична информация. Разбрахме, много ви благодаря. Да не го кажа, че там има и по типа на ЕГН, местоживеене и разни други информации, която влиза в графата на защита на личните данни. Да. Ясно разбираме, значи трябва там да се направят някакви промени, ако се стигне изобщо до премахването на тези медицински бележки. Поне разбрахме най-важното, че не е толкова лесна или елементарна процедурата, колкото ни се представяше, че просто ще показвам един амбулаторен лист вместо извинителна бележка. Много ви благодаря за този разговор.